Това е крос, това е ендуро, това е супермото. А това е моя мотор. И днес ще ви покажа как направих този мотор да изглежда така и колко по-точно реално струва да карате такъв мотор. Но преди това ще го измием и ще отидем да го заредим. Банда, дошъл съм да го снимам това на едно по-специално за мен място. Може да го познавате. Това е една права, на която се учим с момчетца да кантарим. От тук започна абсолютно всичко и това е едно място, в което развивах уменията си докато науча кантара. Тук се чувствам добре, когато тренирам, тук намирам спокойствие, когато съм с мотора. А мотора е същия хубавец. Това почерпа с едно кантарче преди да сме започнали. Така, банда, доста хора от вас постоянно ми питат това къде е, онова откъде е, това колко пари струва, онова колко пари струва, колко ще излезнал мотора, колко си платил за мотора и така нататък. И днес мисля да отговорим на всички тези въпроси, като ви дам цялата информация за моя мотор и колко реално струва да караш такова супермото. Мотора го имам от около 5 години, вече кара 6-та година. И през цялото това време всичко, което съм направил, между другото, има един плейлист, ако е по-интересно или не сте го гледали, може да видите абсолютно цялата работа, която е фърлена по този мотор и всичките промени, които са правени по него. Това всичко, което ще ви кажа, е нещата, които аз съм направил, нещата, които аз съм платил и това, което съм направил от моя страна. Тогава цените са били такива и с времето мотора е излезнал на такава цена. Може с времето нещата да се варирали, така че това е грубата сметка, която е излезнала за мен по начина, по който аз съм направил мотора да изглежда по този начин. Между другото, тук някъде ще го покажа, имам снимки на мотора, когато съм го купувал, как е изглеждал и на какво е приличал тогава в онова състояние и както виждате състоянието, в което изглежда в момента. Сега тук с времето съм си записал абсолютно всичко, което съм сменял по него, всичко колко е струвало и съм си водил някакъв списък с всичките промени, които са правени по мотора, но реално до сега никога не съм теглил чертата и също и аз си нямам представа колко реално пари съм набил в този мотор и колко струва с крайната му цена. Така че останете до края, за да разберете, когато теглим чертата и разберем колко пари струва този мотор. Така, да започнем с основното, което е мотора. Когато го купувах, цената на мотора беше 5000 лева. Продължаваме с следващото основно нещо, което прави мотора да изглежда така. Това са джантите. Джантите ги бях купил преди време за около 1000 лева. Но след това, като почнах да ги правя, заедно с рамката ще ги смятам заедно. Пясъкоструя беше 60 лева. Боядисването на рамката заедно с джантите като боя беше цената 150 лева. Когато пращах джантите след боя, те се наплетаха и се добавиха други спици, защото старите бяха в състояние, което беше нужно да се смени. Заедно с баланса всичкото това излезна като работа 200 лева.
Диска, който виждате на джантата е Motomaster, тогава цената му беше 400 лева. Адаптера също, който виждате за диска и към 320-ката е 50 лева. И гумите, които виждате са взимани комплект, които са Mita Sport Force, цената е 300 лева. Тези болчета на коловете, които виждате на Z, тяхната цена е 30 лева. Имах един инцидент, след който смених трипътниците, трябваше да купа нови трипътници, след което ги пребоядисах, цената им беше около 100 лева. Маската е чисто нова на КТМ, 60 лева, оригинална, заедно с фара, който също е оригинален от КТМ, 180 лева. Кори и пластмаси, 200 лева. Стикерите, които са към тях, са къстъм, аз съм да ги правил лично, заедно с момчето, което ги печата. Сме измислили и довършили дизайна, който виждате, те бяха 250 лева. Продължаваме нагоре, имаме повдигачи за кормило, които бяха 60 лева. Самото кормило е Rental 997, цената му беше около 300 лева. Нова оригинална конзола, 55 лева. Дръжки, оли оригинални на КТМ, 50 лева. Към мотора бях сложил преди време една алуминиева газ, цената й беше 65 лева. Жилата за газта, 85 лева. Маркучите за предната спирачка, 120 лева. Маркуча за съединителя, 110 лева. Маркуча за задната спирачка, 120 лева. Тези алуминиеви обтегачи за верига, 70 лева. Краш тапите, 100 лева комплекта. Предпазителя за задния диск, 50 лева. За бака, 50 лева. Предпазителите за шарнира, 40 кинта. Тези гайки, които виждате тук, които стягат осите, оригинални на КТМ, 15 лева парчето, общо отпред и отзад 30 кинта. Калобрана, който виждате, 30 кинта. Оригинална верига за супермото, 200 кинта. Плазгача за веригата, който е тук, 30 кинта. Степенка, чисто нова, защото на тия модели това им е слабо място. Също е купувана чисто нова, оригинална от КТМ, 140 лева. Лосче за скорост Z, 65 кинта. Лосче за спирачка, 130 кинта. Комплект AS3 степенки, 200 кинта. Тая шпингър на резервуара, която е тапичка за отдушника, 25 кинта. AS3 тунинг седалка, 110 кинта. Ръчно изработена генерация, която е правена изцяло по поръчка, 400 кинта. Крайното гърне е Акрапович, което го взех за 500 кинта. То стикер, оригинален е, специален, топлоустойчив, 20 кинта. Общо взето, когато мотора го направих на супермото, също така бях настроил специално отпред и отзад окачването, бях го обслужил и го настроих според мен и според моите килограми, което като работа също беше излезнало 600 кинта. И всички останали лагери, консумативи и така нататък, които са сменени, ако трябва да ги броим, са между 300 или 400. Напоследък съм сменил и много повече неща, да кажем около 400 кинта. А както знаете, също така миналия сезон изцяло обслужихме целият двигател и му направихме един доста стабилен ремонт отгоре до долу. Биела, бутало, клапани, абсолютно всичко вътре, което е на топ енда, се подмени. Това нещо не мисля, че е редно да го смятам към общата цена, така че ще оставим нея настрани, но ако трябва да го добавим, общо всичко, което излезна като работа, като части и като труд, беше 2100 лева. А отделно цялата моя работа и труда, който съм фърлил по мотора, си нямам представа на колко да го оценя. Не знам колко би ми излезнало като часове работа, които съм вложил в него, но това няма абсолютно никакво значение, както ви казах. Кефа цена няма, всичко, което съм го правил, не съжалявам за него, всичко, което съм му направил е защото съм го искал. И съм го направил по мой вкус и така както аз искам и както виждате мотора изглежда така както аз съм си мечтал примерно. Но сега е момента да ви споделя, че рано или късно този мотор ще е време да се разделя с него, защото мисля, че съм му дал всичко, което можех, направил съм това, което исках с него и
мисля, че е време за нещо по-ново, а пък на него според мен е време да се радва някой друг. Така че който има интерес, между другото, рано или късно ще разберете, когато мотора ще се продава, така че може да го видите, може пък на вас да ви хареса и може вие да сте един от следващите му собственици. Защото за мотора гарантирам, че всичко е направено както трябва, абсолютно всичко е изпипано по него, гледал съм го повече от себе си и никога не съм го оставил безкомпромисен, винаги съм правил всичко на време и съм влагал целия си ресурс в него. Пък и ако следите канала, знаете как мотора се кара, знаете как мотора се гледа и как се поддържа, така че това е най-малкото нещо, което трябва да ви обяснявам. Вие си преценяте дали искате да си вземете ендуро мотор и да си го направите изцяло къстъм на супермото, или пък да не се занимавате с нещо това и искате да си вземете готово супермото, това е абсолютно ваш избор. Така че благодаря ви за вниманието, благодаря ви, че гледахте до края. Това беше всичко, което имах да ви споделя. Ударете нагоре една палка за мен и за КТМ. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. Присъединете се към бандата и ще се видим в следващото видео. Баси, този мотор сигурно ми излезе много златен, като съм го правил.